Здравейте хора, днес ще направя ревю на един компютър. Ето го и него, изчакайте малко. Ето го. Той се казва Budget Master или мисля, че Budget Master, не знам точно как. Аз мисля, че е Budget Master. Така, не искам да копирам Venom, но просто искам да покажа и аз някакви неща, нали? Не, че искам да го копирам. Така, ето му пълните характеристики. В момента има само, ако си го купите за 450 лева, ще има Intel Pentium G4560, плюс в самия процесор ще има вградена видеокарта Intel HD Graphics 610, 4 GB RAM и 500 GB, 500 GB просто. Така. Аз бих предпочел ето такова PC. Нормално. Така. И 1 терабайт. И така. И съм готов. И едно хубаво бюджетно PC от 791 лева. Няма и 800. Ако използвате код за отстъпка Venom, ще получите малко намаление от 36% отстъпка. Демек може да ви го свали до 20-30 лева най-много, може би. Не знам. От Desktop BG ви подаряват и клавиатура и мишка на Logitech. Така, нека искам да направя едно нещо. Сега, всичко на Max. Хоп. Всичко на Max, това ще струва 1228 лева. Така, но не съм приключил до тук. Това за мен ще бъде доста бюджетно PC. Така, ето така. И така. Но, вижте, Gainward GeForce GTX 1050 Ti 4 GB. Има 4 GB, а най-новия звяр на AMD е в изпълнение на гигабайт и това е AMD Radeon RX 550 D5 Мисля, че има 2 GB RAM самата видеокарта и така, палит. Сега е време на палит. Тя има 6 GB. Тя е истинско чудовище. Това е в изпълнение на палит. Nvidia GeForce GTX 1060 Storm X 6 GB. Доста по-голям. И да, така PC-то ви ще струва пак, нали, ако сте с първата карта, но ако сте с другата видеокарта, PC-то става малко по-скъпо. Или може да се каже доста по-скъпо. Аз бих избрал втората видеокарта и PC-то ви ще струва 900 лева. Да, но като използвате код за отстъпка Venom, ще ви намали, отново го повтарям, от 3 до 6% намаление. И да, хора, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, моля, абонирайте се за мен и ще се видим в следващия клип. Чао!